Сега продължаваме с нещо екстремно, откачено и скандално. От известно време има нова мода сред софийските тинейджери, имитирайки движението паркур. Те скачат от моста на влюбените в центъра на София директно в трафика. Мишените им за сега са градските автобуси, но е въпрос на време някой от тях да не улучи целта и да попадне под гумите на нищо не подозиращ шофьор. Сега ще видим скандални кадри, свалени от популярен сайт за видеообмен, как момчета скачат върху автобусите. След това ще ги коментираме с гостите в студиото, сред които младежи от движението София Jumpers Crew. Не! Аре, матка, аре! Дръж! Аре, скачи! Виктор, дай бързо. Браво, Викторе! Къде си сон? Еволата, Викторе, еволата! Голям кеф, нали? Това са си измислили да се забавляват някои тинейджери. Тук коментирахме, че единият падна пред автобуса, дори не беше върху тавана. Това, което видяхте и вие, ще коментираме сега с Ангел Джамбазки, председател на Комисията по обществен ред и сигурност към Столичната община, и с представители на София Jumpers Crew. Христо Чернев и Илко Илиев, здравейте. Добро утро. Кажете първо, вие нормално ли е, редно ли е? Също сте джампари, също скачате, също сте екстремни, но все пак от мост. Първо искаме да обясним, че всъщност ние не се занимаваме с това. Ами това е по-скоро малумна изява на личности, които дори някои не са свързани с това, което гледах. Примерно първото видео беше на някакъв човек екипиран, който се метна и просто се преби върху автобус. Това не е въобще с което се занимаваме. За мен това проблема е, че и това ме обижда, че ни подставят под общ знаменател с хора, които просто са скочили от някъде, направили са някаква малумна изцепка и не сравняват това с движение. Вие познавате ли тези момчета? Знаете ли кои са, колко са? Освен от този мост на влюбените, от други такива мостове, виждали сме изобщо по света всякакви. Вчера ви гледах едно видео на момче, който скача от един покрив на друг ламаринен покрив и пропада в самата сграда, в която пада. Които са просто... Това са недообмислени рискове на хора, които се занимават или скоро това, или просто се представят за хора, занимаващи се с този спорт. Ние като цяло въобще не се занимаваме с такива неща. Категорично се разграничават от тях. Да, аз се гордея с това, че е спорт. Но те имитират движението паркур. Естествено. Не, примерно, това не е паркур, това е просто скок върху автобус. Има голяма разлика. Паркур е изкуство на движението, което дали си дават сметка какъв е риска за здравето? Има също така и за шофьора и пътниците в този автобус. Там се возят, може би, хора с слаби сърца, деца. Шофьора, участниците въобще в трафика, как реагират, като видят как някой скача върху покрива на автобуса? Ами за мен това не е разумно. Просто аз искам да коментирам това, че ние не се занимаваме с това. Това е просто глупост. Казахте, че познавате обаче някои... Виждал съм някои от момчета. Говорили ли сте с тях? Да, обяснявали ли сте им? Отдавна някои не. Някои са просто... Поне първото видео, което видяхме, от което тръгна тази мания изобщо да се скача върху автобус, защото съм я следил тя отдавна. Отдавна ли? Отдавна е спряла, да. Беше преди години, когато това момче с моторната каска скочи върху автобуса. Това момче не се занимава с такива неща и, както видяхте, то се размаза върху покрива на автобуса. Буквално. Да. Пълно... Защо е толкова смешно, ако се беше размазало под автобуса обаче? Това си е негов риск. Господин Джамбазки, знаехте ли вие за това? Честно казано, не. И сега, като знаете, какви мерки ще предприеме Столичната община? Христо ли беше ти? Илко. Той го каза много изчерпателно, доста малумна история това.
малоумна и до там. Вие трябва нещо да направите. Да. Това, което може да се направи, аз така като си мисля сега, може би или полицейски патрул, или фирма егида там да ходят по моста. Нещо такова, въпреки че е изключително... Малко има другата работа, сега ще ходят да чакат и малоумници и самоубийци. След като има хора, които се забавляват с това да скачат по покривите на колите и на автобусите, явно нещо такова трябва да се прави. Според мен има хора, които се забавляват с всякакви вандалщини, но това, че не... Факт, има хора, които забавляват с вандалщини, но тук в случая, нали си представяш какво ще стане, ако цели между двата автобуса падне всички, и кой поема работа, всъщност съдебната отговорност, крайна сметка, за това, че някой е паднал там и шофьора го е сгазил? Не шофьора. Ще кажат после, че не е карал съобразена скорост. И не е предвидил това, че го цели някой по покрива от моста. По света има много такива мостове и виадукти, както и в София. Има обаче достатъчно обезопасени ли са те? Може би, ако има някаква по-плътна, по-стабилна ограда... За скачане. Колкото и да се бие на оградата, тя ако има достатъчно малко ум в главата си, че да се катери да се хвърли оттам, ще се покатери и по оградата. Проблемът е, че аз много се гордея с това, че спортът ни, той се развива вече от 15 години, но в последните години тенденцията при него е, че се тренира усилено за ум, за тяло и спортът се развива много психически и физически, а пък това са просто изцепки на личности, които едва ли не от тук там се занимават с тези неща и имат до там, да кажем, физическото състояние да се метнат от там, без да преценят въобще. Недостатък да го направят. Виждам, че не сте подготвени за това, което се случва. Както се казва, от нас научавате сега за това. Какви мерки обаче наистина ще предприемете, за да се избегне този стрес, тези потенциални инциденти? Аз очудвам се как шофьорите в градския транспорт не са се оплакали. В фирмата и съответно в общината, защото ако на мене ми се стовари някой на покрива, при всички положения, ще ми направи впечатление. От тук нататък. Те дали са и разбрали в края на автобус, като се чуеш шума. Какви санкции ще има към тези момчета? Може би към техните родители? Аз не виждам никакъв законов начин да бъдат санкционирани. Не може да го санкционира за това, че скача от някъде. Ние като организация не толерираме въобще... То вие, че не толерирате, това е добре. Въпросът е какво правим с градския транспорт. Той зависи от личностите, не от масата. Какви санкции... Едва ли те се съобразяват с това, дали някой ще бъде много интересно да видя началника на градския транспорт, да го питам. Неговите служители не са се оплакали от такива камикадзета. И все пак Столична община. Все пак това е. Викаме ги, след това ще видим фирма Егида, къде има най-близо пост. Най-близо този подлез там не се пази от Егида, между другото. Може би от някъде друга или командос, които пазят самата градинка на НДК. Ще говорим с тях да пуснат една патрулна двойка там, сега през зимата с ушанки да пазят градския транспорт от вандали. От вандали, от падащи предмети. Разбрахме какво ще направите. Ще следим това, което ще предприеме Столичната община, защото това е едно наистина опасно занимание. Впрочем, и вие вършите не по-малко луди. Но явно поне организирано, нали? И вашите игри са не по-малко луди. Вашите родители какво мислят за това, с което се занимават? Нашите родители нямат нищо против, откакто го вършиме така организирано, откакто всичко е помислено, не е така импулсивно, просто да се мятаме от някъде и да вършиме глупости, както се прави. А какво конкретно правите? Ами, по принцип, спортът е... И вие катерите, скачате? Да, ние правим това за собствено забавление и за тренировка на духа, така да се каже. Нещо като философия сте си предвидили. Но това няма нищо общо с всякакви вандалщини, всякакви нарушения на обществения ред и толерираме просто, искаме да призовем всички, които практикуват този спорт, да не правят такива неща, защото това не е само опасно за тях самите, но и за хората около тях. Благодаря ви, BTV ще следи тази тема. Сега новините с Мариана Векилска.